Денецо. Ако заспиш в гората, сънуваш на тенеца съня. А от на тенеца съня събуждане няма. Ще попитам само още веднъж. Къде е Петър Моторов? Който е влязъл в гората, не е излязъл. Това знам. Заспиваш ти и плъзва на тенеца съня. И всички заспиват. Хора, крави, кокошки и кучета даже заспиват. И така, село по село, град по град, заспива целия свят. Заспива света. И повече никога не се събуждат.